Тази продукция се финансира от Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони 2014-2020 година по процедура 19.2 прилагане на операции в рамките на стратегии за водено от общностите местно развитие на Миклом. Отново с проблемите, които ви интересуват. Поглед върху. Това е вашия поглед върху живота в града ни. Ако и вие искате да участвате, обадете ни се. Гледайте ни всеки понеделник от 19 часа по програма Ден. City Express. Бързи куриери за страната и чужбина. Запомнете, за страната и чужбина. City Express. Бързи куриери. Нямаше как да не излезе дългоочаквания албум на най-успешната дамска формация Антибиотика. Stars Records представя чаровните лечителки с един уникален албум, събрал много хитове, настроение, ритъм и нежна романтика. Потопете се в тях и живейте цветно живота си с най-доброто лекарство – Антибиотика и новият им албум «Няма как», предписан от Stars Records. За бързания свят на влакове, коли и самолети, Stars Records представя една музикална приказка, написана от група ПИФ. Ако сте ценители и обичате да мечтаете, Stars Records препоръчва дебютния албум на група ПИФ. Различната приказна музика. Грешка, обърках. Стоп! Няма грешка и нищо не е объркано. Уважаеми дами и господа, време е да се гримираме, време е да се костюмираме и да започне най-стурото шоу на музикалното чудо, наречено Джанго Зе. Най-самобитната и бързо изгряваща българска група разби всички музикални класации, доказвайки, че всеки ней сингъл става тотален хит. Може ли да има албум, който да съдържа само хитове? Убедете се сами, като си купите дебютния албум на Джанго Зе «Луди жаби» от Stars Records. Stars Records представя българските радиохитове на 2000-та година, събрани в уникален сборен албум «Левис Мания». 15 сингъла звучали по всички класации в националния радиоефир в изпълнение на Антибиотика, Джанго Зе, Ваня Шнерева, Стоян Михалев и Виктор, Дони, Мастило, Пиф, Стенли, Ирина Флорин, Ира, КГБ, Грапа, Амфибия, Славина, Румънеца Янчев. Българските радиохитове в култовата компилация «Левис Мания» от Stars Records.
ден, уважаеми зрители! Както всяка неделя, точно в 12 часа, вие сте с предаването Неделник. Днешната ни среща е на 1 април, деня на хумора и сатирата, а според някои и на лъжата. Въпреки че времето, в което живеем, е доста тежко и прекалено сериозно, дано поне на този ден да се отърсим от ежедневните проблеми, да отпуснем душите си и да си подарим няколко часа на отмора и забавление. Заедно с хората, които обичаме, да се повеселим и разведрим. Движението Гергьовден дори вече изпрати до своите самишленици и избиратели поздравителни картички. В тях 1 април е обявен за ден на българския политик. Мотото на картичката е: ще се обърне палачинката, но мармалада го изядоха. За вас, зрителите, обаче закуската е минала, така че внимавайте някой да не ви изяде обеда. Защото на 1 април е традиция всички да си направим по шега с близки и приятели, като се възползваме от слабостите и прикритите им желания. Внимавайте обаче да не прекалите и да стигнете до подигравка или обида към близките. От друга страна, това как определен човек реагира на шегите ни, показва и неговото отношение към нас. И разбира се, чувството му за хумор. Нека да видим какво споделиха ломчани в нашата първоаприлска анкета. Добър ден, може ли един въпрос? За Блом. С какво свързвате 1 април? С лъжат. А кого бихте излагали на този ден? Ами всеки, който ми попадне. А вие точно? Как се лъжат? Кого бихте излагали? Не знам. Просто за майтап. Това не е нещо... То си идва. Да. От стария празник. Деня на шегата. А кого бихте излагали на този ден? Никого. Добре, може ли един въпрос? Първа, моля. 1 април. С пролета, с любовта, с младостта, като вас. Още, освен това, известен като ден на лъжата. На лъжата, да. Кого бихте излагали на този ден? Себе си. В вярата на това, че утрето е по-добро, но доброто все още не дойде. Какво свързвате 1 април? Какво свързвате 1 април? Няма да отговоря. Мисля, пролета. А с деня на лъжата? Еми да. Кого бихте излагали на този ден? Еми приятелката си. Добре, мерси. Ако все още не сте разгърнали сутрешните вестници, сега ще го направим заедно. Ще разберете по-важните събития от тях в рубриката ни "Преглед на печата". Започваме с вестник Труд. На първа страница в коментарната му рубрика 1 април е обявен за най-дългия ден на лъжата. От днес, 1 април, започва най-дългия ден в годината. Той ще продължи до 17 юни. Денят на лъжата вече беше отбелязан и съвпадна с старта на предизборната кампания, че като почнаха едни шеги, обещания за по-хубав живот. Някои от тях бяха претворени и в дела. Увеличиха пенсиите и заплатите, пуснаха безплатни лекарства. Кой знае до финала на най-дългия ден какви благини ще се изсипят върху ни. Във вестник Труд коментират и свободния ден за граждани, който беше обявен до парламента. Пенсионери цъкат пред кюфтетата. Пред такова заглавие вестник Труд коментира: посетителите на парламента обикаляха с нескрит интерес двата парламентарни бюфета. Младо и старо се дивеше на кебабчетата от 44 стотинки и кюфтетата от 45 стотинки. Пенсионери цъкаха с език, че и в най-западналата кръчма въпросните артикули се харчат поне с 20 стотинки по-скъпо. Вестник Труд продължава и с една интересна статия под заглавие "Локомджии поканиха премиера". Клуб на локомджиите учредиха в Силистра местни бизнесмени, юристи и общественици, а 43-годишният адвокат Пейчо Йовев получи правото да го представлява. Клубът има няколко фракции: майстор на късия разказ, ментърджия на годината, зевзек на сбирката, специалисти по разтягането на локумите от рибарите и ловджиите, без които шоуто било немислимо.
За членове се приемали всички, които можели да се смеят. Продължаваме с вестник 24 часа, който започва с две тревожни новини на първата си страница. Едната от тях е: магнитен ураган ни връхлита. Лекарите предупреждават болни от сърце и кръвно да внимават. В момента ни връхлитат най-силните магнитни бури от 10 години насам, съобщиха от БАН. Пикът им бе в 14 часа и 23 минути вчера, но те продължават и днес. Хора с слабо сърце, високо кръвно и мигрени трябва да избягва всякакви физическо натоварване през тези дни, каза кардиологът професор Младен Григоров. Другата тревожна новина в вестник Труд е, че заболеваемостта от рак се увеличава в нашия регион. 13 800 болни от рак от Врачанско, Монтанско и Видинско се водят на отчет във Врачанския диспансер. 498 жени с доказан рак на млечната жлеза са под наблюдение само във Видинска област. Доктор Ивайло Вълев коментира в тази връзка, че АЕЦ е виновна. Увеличаване на тези случаи бе забелязано няколко години след Чернобилската катастрофа. Последва затишие, след което отново има рязък скок. Дългогодишните ни наблюдения сочат, че Козлодуйската атомна централа е безспорен фактор за разпространение на коварната болест. Интересно заглавие в вестник 24 часа е: депутатските стомаси се разстроиха. Вследствие на дългите командировки и дебати, депутатите набиват банички от парламентарния бюфет. Менюто тук е много еднообразно, въпреки че е по-евтино, се въздържам да ям в сградата на Народното събрание, защото е безвкусно. Такъв е коментара на повечето избраници, след които и Юлия Берберян. Депутатите ни препоръчват и няколко рецепти. Една от тях е на Румен Такоров, който ни препоръчва мусака от коприва. За нея са необходими 1 кг коприва, една чайна чаша царевично брашно, едно яйце, една чаша прясно мляко или кисело мляко, още няколко яйца в зависимост от порциите. Копривата се изчиства и нарязва на ситно, след което леко се запържва. Слага се в тава и се мята в сгорещена фурна. Пече се до 250 градуса, около 20 минути, изважда се и се разбърква с предварително разбитите брашно, яйце и мляко. Отново се пече около 5 минути. Изважда се и на няколко места се правят гнезда, в които се счупва по едно яйце. Връща се във фурната до опичането на яйцата. 24 часа също ни предупреждава, че температурата пада под нулата. Времето над страната ще бъде облачно с преваляване от дъжд, по високите полета и планините валежът временно ще премина в сняг. Преобладаващите минимални температури ще бъдат между 1 и 4 градуса в североизточна и централна северна България, около минус 1 и 2 градуса. Продължаваме с вестник Стандарт. Под заглавие "Винаги верни на 1 април", вестника ни съобщава, че през 1968 година за световен шампион по лъжа бил избран мистер Ютис Хюлет. Той получил медал и нагръден знак с надпис "Лъжа, но не се червя". По статута на клуба тези символи трябва да се носят през цялата година, независимо къде се намира шампионът. Мистер Хюлет обаче помолил за разрешение да сваля от врата си лентата по време на работа. Мнозина от нашите политици, добавя вестника, достойно биха могли да се кандидатират за титлата и когато работят, непременно да бъдат с лентата. В такива моменти тя страшно ще им отива. Вестник Стандарт също ни съобщава откъде е дошъл празника 1 април. До 1564 година нова година идвала във Франция на 1 април. Той бил денят, в който близки и роднини си разменяли подаръци. Френският крал Шарл IX решил да премести началото на годината на 1 януари. С това се сменила и датата за раздаване на подаръци. Но нали навикът е втора природа, на шега французите започнали да си поднасят изненади на 1 април. Наричали ги априлски риби, тъй като в този ден започвал риболовът, а слънцето напускало астрономическия знак на рибите. На тази дата децата изрязват хартиени риби и незабелязано ги закачат на нечий гръб. На този ден сърденето е забранено. Една от най-баналните шеги е да получите огромен пакет, в който след едночасово търсене да намерите малка риба сувенир. С това приключваме нашия преглед на... Преди да започнем срещите с нашите събеседници, да ви напомня, че може да спечелите последния албум на Лили Иванова "Ветрове" от Тото Саунд,
Ако отговорите на въпроса, на коя група принадлежи рефрена Луди Луди жаби? А. На Хиподил, Б. На Доктор Пит и В. На Джанго Зе. Обаждайте ни се с вашите отговори следващия час до края на предаването на телефон 28162 в телевизия Глобулон. Касетата ви чака. А докато вие ни звъните в Деня на хумора и сатирата, ще ви срещнем с един човек, който е посветил доста години от живота си на това да развеселява ломчани. Едва ли има човек в града ни, който да не познава и да не е гледал представленията на буфосинхронистите. Във времето, когато нямаше шоуто на Слави, ломчани се превиваха от смях с зевзеците от електрокарния завод. Един от тях е Георги Белитов. Той е не само инженер и артист, но и голям почитател на карикатурите и епиграмите. Вижте разговора ни с него. Ние на хумора и сатирата разговаряме с инженер Георги Белитов, който е наш гост в студиото. Той е метеоролог към Агенция за проучване и поддържане на река Дунав, но освен това е дългогодишен участник в естрадно-сатиричен състав за пародия и буфосинхрон «Шайба». Искам да ви попитам първо, господин Белитов, от кога сте участник в този състав? Всичко започна 1981 година. Бях една година работник в електрокарния. Там буфоналата вече съществуваше от 5 години. И в отдела, в който работех, инструментален отдел, един от колегите ми, също инженер, от Михайловград, Пенчо, играеше в буфоналата и просто му изтече разпределението 3 години, което го имаше по това време. И той напусна завода и аз постъпих на негово место, предложиха ми да започна да участвам в буфоналата и от тогава 20 години участие. А каква е всъщност дейността на състава? Дейността на състава на последно време е малко замряла, понеже времената малко се поизмениха. По-рано имахме по-често участие на годишнини, на банкети, по предприятия, по ресторанти, на частни начала, нали. Ходили сме, само имаме си майтап между нас, че само на панахида не сме ходили да играем. На рождени дни, на годишни, при пенсиониране на хора сме играли. А от колко човека се състои групата? Групата в момента се състои от 6 души. Събрахме се почти пълен екип от миналата година. Ни прибраха в читалище постоянство, понеже от електрокарния вече замря всичко. И ние събрахме 6-тимата и от една година сме заедно. Спомняте ли си някоя смешна случка от проявите ви? То смешни случки с нас. Само смешни случки се случват. Доста интересни истории имаме, ама... В момента не си спомняте конкретна. Добре, а кога да очакваме следващата ви изява? Следващата изява още утре вечер, на 2 април, от 18:30 часа в читалище постоянство. Правиме точно концерт 25 години Буфо-Шайба. Канеме всички граждани на град Лом и наши любители да присъстват на концерта. Концертът ще бъде доста интересен. Използваме и стари сценки, някои преработени, нови сценки. Това е своеобразен юбилей за състава. Абсолютно. Искам да кажа на нашите зрители, че хобито на господин Белитов е събиране на епиграми, които той комбинира с подходящи карикатури. Искам да ви попитам, от кога се занимавате с това нещо? Това нещо започна още през студентските ми години. Тогава, 70-те години, Радой Ралин беше на върха на славата си. Лютите чушки бяха забранени, апокривни. И от тогава започнах да събирам, и то най-вече само на Радой Ралин. След това, през годините, започнах да събирам епиграми от други автори. По-късно, вече след 80-те години, просто ми допадна идеята да комбинирам епиграми с карикатури. Просто текста на епиграмите много хубаво пасва на някои карикатури, които не са правени за точно тази епиграма, нали, по друг повод,
обаче просто съвпадение се получава много хубаво и се получава много красиво. Отначало ги използвах контурни карикатури, елементарни. По-късно започнах да оцветявам карикатурите. Цветно се получаваше вече много по-хубаво. И комбинирайки карикатурите с епиграмите, правя ги на книжки, които добиват следния вид в краен вид, подвързани. Като до сега съм събрал, имам 20 книжки с епиграми, 16 книжки с римувана сатира. Имам и някои други книги пак, както например от началото първата ми книга беше само на Радой Ралин. След това имам поеми избрани на Валери Петров, които некога трудно се намираха. От списания, от вестници, от излезе по печата. И така, техниката на последно време напредна, вече ползвам ксерос и се получават доста хубави неща. Казахте, че в момента подготвяте за печат една книга. В момента имам две, които са готови за подвързия и две в момента събирам материали за тях. Това са 20-та книжка епиграми и 16-та книжка сатира. А след като се занимавате толкова години с епиграми, създали ли сте и свои собствени? Често съм си мислил по този въпрос, но имам няколко така случайни хрумвания. Бихте ли ни казали някоя от тях, която ви е любима? Любимата ми е тя най-актуална за сега в състоянието на града в момента. Една вечер просто както си бех легнал, така и ми дойде мисъл. Поради това, че 2 пъти, 3 пъти ми се наложи да излизам из града и ми дойде епиграмата Ломски ямки. Ямка до ямка, лом паланка. Кратка, но съдържателна. И точна. И точна. Благодаря на господин Белитов че се съгласи да ни гостува в нашото студио. Надявам се и за в бъдеще да имаме още срещи. Няма проблеми от моя страна. Преди да видим едно изпълнение на състава за пародия и буфосинхрон Шайба от 15-я им рожден ден, нека ви напомня, че следващата изява на групата е на 2 април от 18:30 часа в читалището. Сигурна съм, че ще се посмеете от сърце.
Предполагам, че вече очаквате кой ще е човекът, който ще представим в рубриката Неделен гост. Днешният ни събеседник е една жена, чието живот е тясно свързан с театъра. Толкова тясно, са неразделни. Това е актрисата Лина Русева. Срещата ни с нея не е случайна, тъй като само преди 4 дни, на 27 март, отбелязахме Деня на театъра. Срещнахме се с Лина Русева в гримьорната й, която е, кажи речи, нейният втори дом. На театралната сцена. На 1967 година започнах като хористка в оперетата и първото ми участие беше в оперетата Волния вятър като хористка. А след това първата ми роля също беше в оперетата през 68-69 година в оперетата Бунтовна песен. Играех една много възрастна баба, Хаджи Михалакица, и за първи път се изявих там като солистка и актриса. Ето тук даже имам една снимка с партньорката ми Мария Йорданова. Двете. Тук съм на 28 години, пък играя много възрастна и даже родителите ми не ме познали, като съм излезла на сцената. Интересно може би да ви кажа, че аз случайно се отзовах в тая постановка, просто защото режисьорът търсеше физически антиподи. Едната актриса да бъде много пълна, а другата да бъде слаба. И понеже от хора нямаше по-слаб от мен, затова решиха, че на мене трябва да възложа тая роля. И така започна моят творчески път в нашето читалище. Какво е за вас театърът? Аз съм имала щастието да играя в много жанрове, не само в театъра. И в оперетата, и в естрадна сатира съм участвала, и в балет, в балетна постановка. Затова аз бих обърнала въпроса ви така, с какво е за вас сцената фактически. Ами, сцената за мен е всичко това, което го нямам в живота. На сцената човек се претворява в различни образи. Трябва да ви кажа, че аз много си вярвам на героите и съм много искрена, когато пресъздавам някакъв образ. Така че на сцената съм била, когато бях млада, играех бабички, била съм и любовница, била съм и проститутка, и скандалджийка, била съм и любеща майка, и сляпа съм играла. Въобще театър, сцената ми дават много, просто ми обогатяват душата, бих казала. А водите ли си някаква собствена статистика, колко роли сте изиграла до този момент? Аз статистика не си водя, но си записвам какво съм играла, защото ето както сега идва един момент, човек не винаги помни всичко. Аз не съм играла много, имам за тия 30 няколко години, имам 32 участия, както ви казах, в най-разнообразни жанрове, но удовлетворението ми е, че всички постановки, в които съм участвала, са били много стойностни, с много добри режисьори и са ми донесли много
голямо творческо удовлетворение. А коя е любимата роля, която сте изиграли? Маргарита Хранова има една много хубава песен. Текстът е много хубав и аз бих префразирала едно стихче от тая песен така: и всички роли в този мой живот изиграх с любов. Нямам любима роля. Всяка роля се ражда трудно и ти е по-своему скъпа. Някои роли ти носят повече огорчение, докато направиш образа. Други стават по-лесно. Но има постановки, които просто са били много интересни за мене. Една от тях е Насрещен вятър. Тя фактически пък е първата постановка, в която съм участвала в театъра. Играех Совчето в тази пиеса. За мен тя е скъпа, тъй като това е единствения случай, в който играех като дете и по средата на пиесата вече ставах възрастна актриса. Ето тук мога да ви покажа две снимки. Тук съм като дете в отделенията, Совчето, а тук вече съм в гримьорната като актриса, а на тази малката снимка е един от най-любимите ми партньори, Кирил Боянов. Той сега е актьор във Видинския театър. Имате ли незабравима случка на сцената? В живота на всеки актьор и въобще на сцената стават много интересни случки. Повечето от тях, за съжаление, са нецензурни и не могат да се разказват пред широката публика, но те се случват. Не, че са измислени, просто и на сцената живота си върви както в ежедневието. Но имам две интересни случки. Едната е при подготовката на балета Панаир в София, постановка на моя обичан приятел, дългогодишният балет майстор на нашата оперета Иван Кирилов. Щеше да се прави 25 годишнината на балета. И той беше решил да направи този балет Панаир в София по музика на Жул Леви и либрето на Богдан Ковачев. Това беше балет майстора на музикалния театър. И говори с мене и вика: Линче, ще играеш ли така? Викам: Иван, аз никога не съм играла балет, как ще играя балет? Вика: не, твоята роля е артистична, на мене ми трябва актьор, не ми трябва балерина, ти ще бъдеш бабата на семейството, баба Катка. Викам: добре, Иване. Започнаха репетициите и той ми вика: Линче, още не е дошло до тебе. Като дойде, аз ще викам, сега репетирам с ансамбъл, с солисти. Викам: добре, Ваня, кога кажеш? И един ден ми се обажда: ела до вечера в 6 часа горе в балетната. Отивам, а между другото в тая постановка бяха събрани всички балерини и балетисти, мъже, нали, които са играли през годините в балета. И там бяха около 15-20 човека, репетира се един ансамбъл, едно много хубаво балетно платно. Иван е във вихъра си, виждаме и вика: Линче, ти заставаш тук, правиш шане, 2 грам батмана и готово, по-нататък ще действаш. Аз стоя и гледам и хващам една от солистките, тя беше тогава дете, Албена Бориславова, сега примадона на балета в Търново. Викам: Албенче, какво ми каза Чичо ти, Ваню, какво трябва да правя?
А тя също под напрежение вика, беле ли направиш шане, значи 2 големи крачки, после си дигаш високо единия крак, другия крак и вика, ще гледаш в нас, какво правиме, ние така и ти. Тръгва музиката и аз правя шане, 2 грам батмана и така станах балерина, така както уж нямаше да се танцува. Имаше и валсове, имаше и фокстроти, и хора, но беше разкошна постановка. Играхме и в музикалния театър, там имахме много интересна среща, защото този балет е игран само в музикалния театър, е поставен и в нашето читалище. По-късно го правиха и в Пазарджик. Такива емоции. Това беше при подготовката. А друг интересен случай е това совчето, дето ви казвам от Насрещен вятър. Пиеста започва много тъжно, тя въобще е тъжна пиеса, с семейството, което отива на гроба на бащата, който е загинал във войната. И се започва с едни стихове, една хубава музика, камбани. На сцената аз трябва да влеза през салона с запалена свещичка, но на точно определено място. И си спомням, спектакъла беше за войници, аз съм по черна престилка и с едно скъсано сако, защото съм бедно дете. И леко съм отворила вратата на салона, за да чуя кога да влеза. И в този момент идват два войника и викат: леле, миличко, ти нямаш ли пари да си купиш билет? Ела, ние ще вкараме без пари. Викам, добре, аз ще влеза след малко. Не бе, дете, не бой се, влез. Викам, добре, вие влезте, аз ще влеза. И те влезнаха, момчетата, и след малко ми идва реда и аз тръгвам. И нали все пак трябва да се концентрирам тъжно. И както върва така по пътечката за към сцената, чувам глас. Леле, какво сме направили ние, бе? Това било артистката, ние щехме да я награбиме, да я вкарваме вътре да гледа театър. И много други такива интересни случки има, но няма време сега да ви ги разказвам всичките. Предполагам, че сте участвали на различни конкурси. Бихте ли ми разказали нещо повече по това? При нас няма конкурси. Преди години имаше републикански фестивали на художествената самодейност и във всички фестивали, в които съм участвала, имам златни медали. Нашия театър на тия фестивали получи званието представителен. Това бяха най-добрите самодейни театри. В една постановка Веселите Уиндзорки на Шекспир, постановка на Ардити, взехме над 10 медала, а участниците бяхме около 40 души. Тя беше много интересна постановка. Тук в последните 4-5 години пак се правят фестивали. В Тополовград е само на сатирични и комедийни театри. В Каварна е за драматични театри. И през тези години получих 2 награди за главна женска роля в Тополовград за Госпожа министершата миналата година, а в Каварна през 1998 година за Бабата в горите Лилейски. Една от бабите, да ние нали сме 3. В Свищов, точно пак в тия 2-3 години имаше преглед на камерни театри. Ние
Участвахме с Горите Лилейски. Там заедно с Румен Михайлов получихме отличие за най-ярко сценично присъствие. В Тополовград имам и една номинация за поддържаща роля – Мачката в представенето на Хамлет в село Долно Туткаво, а иначе имам всички възможни отличия, които получаваха самодейците, което за мен е едно признание, но как да ви кажа, наградите получаваш ги и ги забравяш. Докато най-голямата радост е да те приема публиката, да виждаш, че и създаваш емоции, независимо какви са, защото който не е стъпвал на сцената, той не знае, но между актьора и публиката се създава едно особено усещане. Аз винаги усещам, не знам как да го кажа, някакво излъчване от салона и мога да преценя одобряват ли това, което правя или не. И когато усещаш, че публиката те приема, просто ти идват още по-големи сили, така и ти идва, раздаваш се напълно. А има ли роля, която още не сте изиграли, а мечтаете да изиграете? Вижте какво, аз все пак не съм професионален актьор. Нямам амбиции какви роли да играя. Просто искам да, ако съм здрава и мога, да играя интересни роли. За мене няма големи роли, малки роли. Аз съм играла и много епизодични роли. Важното е ролята да ти носи удовлетворение и да е ярка, да е интересна. Нищо, че можеш да се появиш и за 5-10 минути. Ако изиграеш добре, хората ще запомнят. Благодаря ви за този разговор. Моля. И след като вече сме на вълна театър, не можем да подминем и културното събитие на седмицата, а вероятно и на годината. Това е премиерата на оперетата «Моята прекрасна лейди», която се състоя в сряда в читалище Постоянство. Плъмската публика дари любимите си артисти с много аплодисменти и поздрави. За пръв път на наша сцена се изяви един нов талант – Юлиана Гиздова. А сега нека видим едно изпълнение от постановката «Моята прекрасна лейди».
въпреки че Лом е малък град, можем да се похвалим и с много млади таланти в областта на поезията и музиката. Обединената школа по изкуствата професор Йордан Гаврилов ще празнува тази година половинвековен юбилей. Събитието ще бъде отбелязано с голям концерт на нейни бивши възпитаници. За провеждане на честванията по случай 50 годишнината от създаването на школата ще бъде създаден инициативен комитет от дейци на културата. Днес ще ви срещнем с една от най-малките възпитанички на школата по изкуствата. Това е малката цигуларка Лора, може би бъдещата българска наследничка на Ванеса Мей. Нейна преподавателка е Невена Любенова. Младият талант ни представя в репортажа си Богдана Владимирова. Лора, колко години се занимаваш с музика? Занимавам се от 4 години и свиря в музикалната школа на Цигулка. Някой накара ли те да запишеш в музикалната школа или ти сама пожела? Аз сама пожелах. Какви произведения свириш? Имаш ли предпочитания към някой композитор? По принцип не, свиря всякакви произведения, етюди, пиеси. Къде смяташ да продължиш музикалното си образование? Смятам да отида в музикално училище и след това? След това ще видим. Колко време работите в музикалната школа? В музикалната школа работя от 1971 година, вече 30-та година ми е тази учебна, като преподавател по цигулка. Има ли ваши възпитаници, които да са продължили музикалното си образование в висше учебно заведение? И каква е тяхната съдба, следите ли? Да, има. В първите години на моята практика доста ученици имаше добри. Две от тях, една, която се казва Соня, е в Плевенската филхармония, работи и днес. Ангелинка Николаева, тя също във Видинската филхармония работеше известно време. Сега мисля, че е в София преподавател, може би по музика нещо. Сещам се за тези, които са по-близко завършили време ученици, като Сашко и Краси, две братчета бяха, които и по телевизията сега ги дават в момента. Едното в Д2 мисля, че е някакъв състав, Краси. Те завършиха и двамата. Свириха 6 години при мен. След това в руската гимназия бяха. И миналата година Мирослав беше мой ученик тук и той отиде в Враца да продължи музикалното си образование. Кажете нещо за условията, в които работите. Условията са добри, в които работиме, с изключение на това, че нямаме прозорци на стаите и много се чува. Може би в момента ще чуете, оттам се свири. И на мен това не ми пречи, но на децата много пречи, особено на мъничките. Иначе, добри са условията. Сравнете интереса на децата към сериозната музика преди години и сега. Преди години беше съвсем различно. Децата нямаха такива занимания като компютри, електронни игри и повечето гледаха да идват тук да се научат на нещо. Им беше интересно. Но сега пак започнаха да идват, защото може би вече се наситиха и на тези новости и пак започнаха да идват при нас деца. От тази година доста цигулари набрахме. Надявам се и за напред да бъде така и да бъде все по-добре. Благодаря.
Очакваме ви, че във всяко от предаванията си ще ви запознаваме с проблемите, които вълнуват младото поколение. Предполагам, че и вие имате незабравими спомени от ученическите ваканции. Няма спор, че една от най-дълго очакваните е априлската ваканция. За да разберем какви възможности за развлечение на учениците предлага Ломската община, вижте разговора на Камелия Костова с Анжело Иванов, специалист по образование и култура в общината. Пролетната ваканция чука на вратата на ученика. Как най-приятно бихме могли да прекараме свободното си време през ваканцията, ще разберем от господин Анжело Иванов. Господин Иванов, какво ще предложи общината на ломските ученици като алтернатива за добре прекарано време? Ами, тази година ваканцията е малко по-различно време от изминали години. Тази година ще започне и малко по-късно. Възможностите в последните години за организирани изяви на ученици от общинските училища не са особено големи. Причините за това са няколко. Първо, липсата на средства от страна на родителите, които да обезпечат някакви възможности за пътуване на ученици през ваканцията. Тази година и самата ваканция е малко по-къса като времетраене. Ще бъде само 9 дни. Също така през последните години голяма част от базите за отдих в страната, които преди се ползваха за летни лагери, са или неизползваеми, или не в добро състояние. И допълнително усложнение тази година се получи от това, че все още не е отшумяла грипната епидемия, която споходи града ни наскоро. Въпреки това прави се опит да се организира един полетен лагер за ученици от общинските училища и въобще от ломските училища. Срещу сумата 68 лева има възможност желащите деца да посетят град Сандански между 9 и 15 април в хубава база. Ще бъдат там настанени учениците. В случай, че се наберат поне 50 деца, които да имат желание и възможности да посетят Сандански, ще бъде организиран такъв лагер. Сега имаме така оговорка с колеги от общината, при положение, че групата бъде организирана да се подпомогнат финансово малко в рамките на възможното децата. Но въпрос на време е да видим дали ще се наберат поне 50 деца, които да имат възможност и желание да посетят този лагер. Иначе организирани прояви тук в Лом няма да има. По информация от училищата, която имам към днешна дата, не се очаква и отделните училища да имат различни такива мероприятия, които да касаят повече или по-малко деца от отделните училища. Пропуснах само да кажа, че желащите ученици, които биха имали желание да се включат в групата за Сандански, биха могли да се запишат при учителите Захари Замфиров от техникума по хранително-вкусова промишленост и Владислав Владислав в трето СОУ Отец Паисий. Бих искал да благодаря и на симпатичния екип на предаването на Неделник за интереса, който проявява към проблемите на децата в нашия град, на учениците в нашия град. Благодаря. Благодаря и аз много. След като разбрахме какви са възможностите им за избор, нека видим как смятат да прекарат ваканцията самите тинейджери. Това ще научим от нашата анкета. Какво ще правите през пролетната ваканция, която наближава? Ами аз ще ходя за риба, на палатка, ще пиеме там тия раз, ще купонясваме, по дискотеки ще се ходи и така, общо взето купони ще бъдат там. Тинейджерският живот. Да. Благодаря за вас. Еми аз така ще ходим по купони и всичко останало, освен да си стоим вкъщи. Това е най-готино. Мерси. Ами не. Нямате? Не. А вие? Ами аз нямам. Нещо по-специално? Ами освен някъде на екскурсия. Да,
Добър ден. Не точно за моля ти да не взеш. Виж как. Най-вероятно ще си отида до село или ще си остана тук в Ум. Сега ходя на курсове в София по география. Това е много хубаво. А за вас? Предполагам, че ще бъда свободна през цялото време. Нищо особено. Сигурно. Благодаря. Тъй като е 1 април и започнахме с темата за лъжата, нека да продължим. Както казахме и в началото, хуморът може да бъде обикновена закачка или майтап, но да стигне и до подигравка, лъжа и измама. Всичко зависи от хората. Съдия слушал крадец в съдебната зала, как се оплита в безпомощните си лъжи и казал: „Много лошо лъжеш, бе, човек, много лошо. Що не си вземеш адвокат?“ Така че лъжата не е само номер за измъкване от неприятни ситуации. Впрочем, не винаги сполучливо, нито пък само неприятно качество. Тя може да бъде и престъпление, и то сериозно. В какви случаи лъжата може да ни заведе до съдебната зала или затвора, ще разберем от разговора на Богдана Владимирова с адвокат Цветан Станчев. Той има дългогодишна практика като следовател и съхранява в личния си архив безброй сериозни и колоритни криминални истории. Може ли да бъде обект на престъпление? Да, лъжата може да бъде престъпление. Хората си правят шеги винаги, най-вече за 1 април всяка година. Когато лъжата се използва за получаване на облаги, това вече е престъпление и се нарича измама. При измамата дееца въвежда в заблуждение някого или използва така създаденото заблуждение, престъпление по член 311 от наказателния кодекс. Разпространена измама в последно време е събирането на пари от хора за уреждане на работа в чужбина. В тези случаи измамниците наемат офис, секретарки, имат изготвени фалшиви печати и документи, звънят по мобилфони в чужбина пред клиентите си и по този начин ги въвеждат в заблуждение, че ще им уредят въпроса с работа, вземат суми и изчезват безследно. Широко разпространена е документната измама. Такъв случай на документна измама имахме един шофьор, нямаше документ за управление на автобус и беше сложил печат собственоръчно направен от картоф за управление на автобус, назначение 1 година и половина упражняваше професия шофьор на автобус извън градски, без да допусне нарушение, но веднъж, когато се навел свидетелството изпаднало във водата, искал да го подмене и тогава беше заловен с този фалшив документ. Документ на измама се нарича това. В други случаи престъпниците използват жилищни блокове с входове от двете страни и като кажат на жертвата си, че се качват за пари или нещо друго, изчезват пред задния вход и пострадалият, като чака с часове, се досеща, че е измамен, но след достатъчно време, за да може измамникът да изчезне безследно, надалече. Издаването на лъжливо медицинско свидетелство също е измама и представлява престъпление в член 312 от НК. За измама в чувствата между хората не може да се говори и за престъпление, а за морал. Веднъж и мен се опитаха да ми измамат. Имаше кражба в мой брод на едно агне и съмненията беха в една съседка циганка. Посетихме да търсим, да правим обид, да търсим агнето. Тя излезе, много деца имаше в стаята, държеше даже едното си бебе на ръце. И правихме обис, половин час търсим, нищо не намерихме. Но един друг човек на улицата преди тръгване ни каза: „Що не проверите какво държи циганката?“ Когато отидехме и развихме чершафа, видяхме, че тя държи агнето, което търсихме. Тя го държеше като бебе. Това е опит да бъде измамен и аз. Измамниците са много сговорчиви, силно убедителни, предварително проучват на кого какво е нужно и какво се търси и правят обещания. В повечето случаи са с приятна външност те. Бързо се обиждат, ако някой изкаже някакво съмнение в тяхната искреност и веднага напускат мястото в търсене на други жертви. А за съжаление такива има
Нашите хора са много доверчиви, дори наивни. Понякога дават последния си лев да се здобият по незаконен път с мечтаната вещ и остават измамени. Допустимо ли е следовател или адвокат да излъжи в какви случаи? Не е допустимо следовател да излъжи, особено адвокат в днешно време. И такива случаи мисля, че няма. Благодаря. Уж вече сме април и пролет, а времето отново се развали. Но това едва ли ни плаши. Вятърът на промяната ни духа всички от 10 години. В Лом обаче той вилнее със силата на ураган. Не стига, че изпобута, дей що завод имаше, но и носи толкова бокуци, че не можем да видим нищо пред себе си. А казват, че външният вид на мястото, където живеем, издава нивото на собствената ни култура. За силата на вятъра, ломската чистота и култура, гледайте следващия репортаж. Пролет е. Всичко се пробужда за нов живот. Дърветата цъфтят, чуват се птичи песни. Градът изглежда разхубавен под слънчевите лъчи. Но през този сезон времето бързо се променя. Изведнъж духва вятър. И цялата пролетна идилия се стопява в миг, за да я замени реалността. Вятърът понася всевъзможни бокулци, разпилява ги, издига ги нависоко и им намира нови места. Ломските улици се превръщат в неприятно за очите зрелище. Особено замърсен е районът около пазара, където изхвърлените от търговци недобросъвестни граждани бокуци се понасят шеметен танц. Логичен е въпросът, който възниква. Какво ни пречи да съберем всичко ненужно и да го изхвърлим на определените за това места? Въпреки че ако трябва да бъдем точни, кошчетата за бокук са много по-малко от необходимото. Но да оставим центъра на града, защото не по-различно, ако не и по-катастрофално, е положението в кварталите и улиците, където живеем. Не само, че контейнерите преливат, но и когато са празни, понякога кофата за бокук се изсипва до тях. От мързел ли, от ниска култура ли, трудно е да се каже. Не са редки случаите, когато ставаме свидетели на това, как съседи от горните етажи направо изхвърлят нейлонови пликове с бокук през балконите. Лесно е да обвиняваме фирма Чистота, че не си върши добре работата. Но не по-малка е и нашата вина, защото от немърливост допускаме градът ни да заприлича на един голям контейнер. И с какви впечатления ще останат гостите на Лом, когато видят в каква мърсотия живеем. В Европа, за която все се гласим, ако изхвърлиш хартийка на улицата, винаги ще се намери някой, който да ти направи забележка. Това е добър пример за нас да възпитаваме децата си, още от най-ранна възраст да пазят чистота около себе си. Защото това как изглежда мястото, където живеем, е част от нашия портрет като граждани. Въпреки вятъра, студа и разкопаната главна улица, обаче присъствието на пролета се усеща по разцъфналите дръвчета и зеленината наоколо, по усмивките на хората. Нашето предаване е към своя край, но пролета, въпреки студа, продължава. И понеже е 1 април, нашият екип иска да се раздели с вас с няколко реда от една мъдра книга, написана от земляка ни Никола Статков. Тя се казва «Лъжата, че си живял». За един от героите си в нея, авторът казва: загорча му от лакомията цял живот да работи без насита, все да има повече. Не е мислил тогава, че има свършек този въздух, това ясно слънце, което извираше всяка сутрин. Сега разбра, че всичко е било измама, всичко е било за нищо. И си рече на ум, че тази измама е самия живот, че без нея животът няма да го има и го бодна едно желание – още веднъж, още 100 пъти да изживее тази измама и винаги накрая да разбира, че всичко е за нищо, че няма друга лъжа и друга истина, освен живота. С тези думи на писателя Никола Статков днес на 1 април се разделяме с вас, уважаеми зрители. Надявам се, че минутите прекарани с нас са били приятни и са допринесли за доброто ви настроение. Бъдете с нас и следващата неделя в 12 часа. Разделяме се с една песен на Пив. Приятен ден и много първоаприлски усмивки ви пожелавам аз, Петя Викторова. Съботен ден от безмълвната вечност остави в мен безчувствени мечти. Тъй искрен бе моментът за двама с искащи мозаични очи.
Da